8 отличия спечелиха състезателите на Ботев 93 от Държавното лично първенство по борба за деца. Надпреварата се проведе в столичната зала София. Шампиони в своите категории станаха съответно Мартин Янчев и Геннади Цветанов. Със сребърно отличие се окичи Иво Павлов. Бронзови медалисти са Геннади Василев, Антон Йорданов, Божидар Георгиев, Мартин Кирилов и Тихомир Маринов. Най-важното нещо е, че състезанието премина без контузии при тях. При тях знаете, че е трудно да се прогнозира и да се направи някаква прогноза за медали, защото те са прекалено малки, но ние спечелихме от 23 състезател, 8 завоюваха медал, едно момче остана крачка от медала, стана пето, загубим финала. От тези 8 човека спечелихме 2 титли, 1 второ и 5 трети места. Това е предпоставка за развитието на клуба. Абсолютно, за нас това е нищо, че е най-малката възраст, за нас това е най-важната възраст, защото под това се личи отдолу дали има застъпване, дали има приемственост те първа да се върви, защото един клуб остане ли отдолу без деца, няма развитие.